Да, не ще, ще. Аз джаснак една белвица сега приема. Това направиш на такова звездинка, ще дава сам ниче. Нямаш. Защо да бе? Не се си готов, като имаме на гранат. Куче! Е, един... Писка, беше писал. Да, направо ви снимам, аз не вземам разрешение от никой. Некой, ако ми кае нещо, скачам глави, крака, колена и почвам. Насякъде. Не, бе, в YouTube съм. Ба, един циганин затворник снимах и като ме плашат, че трябва да изтрия записите заради неговско срещане, той вика, брат, трябва да снимам и още. Що? Ами, защото не го бърка, той разправя за хуйове, за пут. Аз го видях пак, много много клинчеве, то не е само. Ба, това бати се поделят да спустим баш, когато има клинчеве на клина, бе. Ой, да, да, не се лучва на нека масовка. Аз не съм ви разправил като ми изтече амортисьора на края на коме мине. Е, баси, това.